Здравейте, приятели! В днешното шоу ще разгледаме няколко начина как да впечатлите красиво момиче в нощен клуб и да прекарате остатъка от вечерта заедно, а не както обикновено. Първоначално изберете подходящия обект на вашите желания, който да впечатлите с обаянието си. Когато установите визуален контакт с обекта, демонстрирайте цялото си очарование. I'm sexy and I know it. Open Gangnam Style. Всъщност, най-подходящият начин е да бъдете естествени и уверени в себе си, но не дебилни. След като сте декларирали вашия интерес към субекта, е време да установите словесен контакт. Помнете, 78% от представителките на нежния пол се нуждаят едва от няколко секунди, за да установят дали ще осъществят полов контакт с вас или пак не. Здрасти, аз съм Марто. Скарах се с нашите, моля с по вас. Здрасти, аз съм Марто. Знаеш, че мога само с език да разбера дали сте възпалени сливици. Искаш ли ме? Здрасти, аз съм Марто. Ставаш. Здрасти, аз съм Марто. Здрасти, аз съм Ани. Наздраве! Бъдете непринуден и се усмихвайте повече. Здрасти, аз съм Мартин. Здравей, аз съм Ани. След като забележите, че субекта проявява интерес към вашата особа, заложете на алкохолни напитки с по-висок градус и комуникативните си умения. Тя ги взе! Ей, баро! Я, налево! Това ще разцепи, ще ти махне главата направо. Ела тук е! Копеле! Майна много електро, барман. На този етап най-подходящият ход е да й поръчате питие или няколко. Това е за теб. След умерена употреба на алкохолни напитки и запазна все още добра артикулация, е време да попитате субекта дали е обвързан с друг субект. И какво? Толкова с тебе ли? Имаш си приятел! Кой е? И сега, настъпи подходящият момент да разберете дали тя е сама в заведението и дали си има приятел или приятелка. Сигурно красиво момиче като теб си има ревнив приятел. Не, сама съм. Ако са следвали всички стъпки до тук, то неминуемо ще настъпи момента, в който субекта ще е готов да се осамоти с вас. Отправете покана със стил. Личи се, тръгваме! Моля за внимание, искам да направя предложение на едно прекрасно момиче. Ани, хайде да ходим да... Последният етап, преди кулминацията на вечерта, е да използвате подходящите думи, за да се уедините у вас. Искаш ли да отидем у нас? Защо? Откакто те видях, разбрах, че искам да ти поднеса закуска в леглото.
Поздравление! Вашите самотни вечери остават в миналото. Запомнете, за всеки човек съществува перфектната половинка. А ако все още сте сами, то вероятно вашата перфектна половинка в момента прави секс с някой друг. И за да усвоите още тънкости в общуването с нежния пол, гледайте и следващите епизоди на шоуто.